Здравейте! Искам да ви пожелая една прекрасна неделя, да бъде споделена с вашите близки, приятели, роднини, да ви помогне да осмислите нещата през седмицата, които сте свършили и да ви даде сила да се заредите за новите предизвикателства и добри, и не чак толкова добри през седмицата. Аз днес сутринта се събудих с мисълта за Буров, този велик българин, и се сетих за едно негово изказване, че българите ще се оправят тогава, когато се научат да си плащат за нещата. И си мисля и ви предизвиквам и вас днес да помислите, кое за вас е по-важно. Да ви е безплатно нещо или да ви се свърши работа. Човека, при когото отидете, да бъде точния специалист, да бъде човека, който ще ви помогне, компетентния, а не този, при когото ще е безплатно. Въпрос на избор. Аз лично предпочитам да си платя и предпочитам да отида при професионалист, който има добро име, който ще свърши това, за което отивам при него, независимо колко ще ми струва това. Защото предизвиквам ви да помислите на тази тема. А иначе днес времето е прекрасно, 1 час напред сме, имаме 1 час повече на разположение, в който може да сътворим нещо за живота си, за да може да сътворим живота, който искаме да живеем, а не да живеем онова и да ни се налага да харесваме онова, което в момента трябва да приемем. Можем да направим. Знаете ли, има книги, които ви препоръчвам да прочетете за силата на подсъзнанието. Подсъзнанието може всичко, за силата на въображението, и това са доказани начина, по който мозъка ни работи така. За мозъка ни няма разлика дали го мислим, дали правим планове или дали се случва в момента. И са правени такива опити с хора, едните, които мислено преминават през определени, например с баскетболен отбор е правено такова проучване, едните, които тренират интензивно, и другите, които мислейки, и двата отбора тренират много интензивно. Но допълнително 1 час, едните тренират допълнително 1 час в залата, другите в тъмна стая мислено вкарват кошове, правят стратегия мислено. Това изгражда невронни пътища и то е научно обосновано. Няма да ви обременявам с механизма на това, но прегледайте мислите си. Вижте какви са нагласите ви. Какво очаквате от живота? Да бъде справедлив? Кой е казал, че живота е справедлив? Знаете ли, преди време, когато ме съкратиха от работа, и после пак се върнах, че после станах началник отделение. Тя е една дълга история. В едно видео съм ви го разказвала. Но имаше период от време, в който в отделението, в което работих, 4 човека съкратиха. И тогава, преди това ни казваха, не мислете за специалност, вие си гледайте държавната работа и тя е сигурна работа. Специалност се ще вземете някога. И после не ни пускаха да отиваме да специализираме, а после, когато ни съкратиха, тогава аргумента беше, че нямаме специалност. И понеже сега предстои съкращение на много хора в тецовете, и това се знаеше още преди време, и аз правих профилактични прегледи в тецовете и им казвах на хората, какво ще правите, когато ви съкратят. И те казват, няма да ни съкратят, това няма да стане. И когато пък давам възможност на хората да имат допълнителна работа, да добавят на доходите си, те казват, не, аз не го искам това, защото искам да си запазя сигурната работа, която имам, сигурната работа, която имате, се оказва несигурна. И наистина много зависи от човека. Когато, примерно, държавата ви определила, че струвате толкова, и ние нямаме механизми да повлияем на това колко ще ни оцени държавата. Колко е заплата за санитарки, колко е за лекари, колко е за инженери. Такива са ставките. Много сме малки, за да въздействаме на системата. Но ние имаме лична отговорност за живота си. И ние можем да сътворим живота си. И когато започнем да го правим,
Това ви призовавам днес. Прегледайте мислите си. И един от плевелите, които фигурират в мислите ни, е това: нека да направим нещо да ни е безплатно. Точки. Пожелавам ви прекрасен ден. Аз съм доктор Юлиана Данаилова и в днешния ден няма да ви говоря за болести. Вие много обичате да слушате за различни заболявания. Разбирам от обратната връзка, че това ви е полезно, защото се опитвам да ви обяснявам нещата. Можете да ми дадете идея каква тема ви интересува. Поизпълних желанията ви за главоболие, за епилепсия и за всички тези неща, но ще се радвам да ви бъда полезна с нещата, които аз зная и които аз мога. Аз не зная всичко, не разбирам от всичко, но това, в което Господ е благоволил да се специализирам, ако мога да ви бъда полезна, ще се радвам. Прекрасна неделя!